Рина Рангелов, втори матч от подготовката в Турция, загуба 0-1 от тима на Карпати Лвов. Как видяхте срещата? Мисля, че играхме доста добре през първото полувреме. Имахме контрол над събитията, създадахме доста ситуации за гол, които не успяхме да ги материализираме. Второто полувреме, мисля, че се разделихме по едно полувреме. Карпати взеха да доминират, да контролират играта. Може би смените наклониха малко нещата. Влезаха по-млади състезатели към края. Но мисля, че сте един добре. Тук що зад нас премина накуцвайки Преслав Йорданов. Той получи неприятна травма през първото полувреме. Имате ли информация какво е неговото състояние? И в момента трябва да го закарат до болница, за да може да снимат кръка, да се види какво му е състоянието. Но да се надяваме да е по-малкият дявол. Имате един футболист на проби, Кристофър бе записан в стартовия лист. Какво може да ни кажете за него? Кристофър е външен състезател, крило, раздвижен, играва в Финландия с немски паспорт. Ще го пуснем в още една-две контроли да видим как му е състоянието. Личи си, че има качества, но докъде е подготвен ще преценим. А как оценявате включването на младите футболисти, които сте взели с вас на лагер? Доволен съм от абсолютно всички. Всеки един се влага, дава максимум от това, което може на този етап като физически качества. Технически потенциал вече на всеки е различен. Но това са малки деца, някои 2-2 година, 16-17 годишни, които те първа трябва да трупат опит в мъжкия футбол. Мисля, че се справят перфектно. Можем ли да очакваме други футболисти, които да пристигнат във вашия тим на проби или директно за договори? Да, докато не се затвори трансферния период, винаги може да се подсилим с някой футболист, стига да ни свърши работа. Какъв ще е приоритета за септември през пролетния дял на шампионата? Постигане по-напред за купата на България или със сигурност оставане в елит? Купата не ни е приоритет. Целта е да се спасим, да не изпаднем. Така че ще пробваме и на двете места.